в Facebook пост. Коста копеле. Ами ход съм копеле, какво стана? Има ли го, бе? Клип правя! Виж ли, не сме! Аз вече се откъсвам и 1 метър назад става клип, разбира. Дишай дълбоко. Край до вечера си в YouTube. Стане звезда светле. Стига, бе! Копеле, дишай дълбоко. 1, 2. Дишай. Много дълбоко. Още по-дълбоко. Още по-дълбоко. Махни. Дишай, дишай. Не мога повярвам. То се отдави, бе, човек. Спреди го, бе, човек. Дишай дълбоко. Моля, спреш. Тай много зле. Трябва да им tudra. Там е тук, бе! Не, ма, копеле не става. Копеле, можеш да дишаш дълбоко. Знаеш, трябва да пиеш вода. О, ще им доледната чешмичка, няма проблем. Да, тя работи. Не. Работи. Може се залетила. Ще яде висулки тогава. Не, чакайте. Я го стрите така. Достатъчно миши. Много яко. Добре, че не съм аз. Нищо ще спомняме цял живот.